Action. Легендата за хан Кубрат. През 7 век живял един хан на име хан Кубрат, който управлявал българските племена. На смъртния си одър той извикал синовете си, за да им даде най-важния морален урок. Той взел сноп пръчки, заповядал им да пречупят снопа, но никой от синовете не могъл да се справи с поставената задача. Затова ханът взел обратно пръчките и започна да ги чупи една по една. Когато сте заедно, никой не може да ви прекърши. Вие ще се подкрепяте и ще се защитавате един друг. Но когато сте разделени, всеки може да ви победи. За съжаление, неговите синове не послушали неговия мъдър съвет. И след смъртта му започнали да се карат и да се бият помежду си. И пътищата им се разделили. Най-малкият син, хан Аспарух, дошъл на Балканите и там основал една нова държава, която ние днес наричаме България.